Полицай в САЩ постреля смъртоносно въоръжен чернокош мъж при проверка в Шарлот, щата Южна Каролина. Непосредствено след стрелбата, близки на загиналия започнали конфликт с полицаите. На мястото на инцидента се оформила и голяма тълпа от протестиращи срещу поредния убит цветнокош от полицията в САЩ. Според местните власти, разпитан свидетел доказва тезата на полицая, че убитият е бил тежко въоръжен. Провежда се разследване, което да докаже какво точно се е случило, заяви началникът на полицията в Шарлот. Когато са го приближили, той е бил въоръжен, което се доказва и от местопрестъплението. По някакъв начин ги е застрашил и затова поне един от полицаите е произвел изстрели, което е довело до смъртта на този мъж.